ходила на бригадата, ще ходиш да отстрани. Добре, кое ще бъде най-скандалното нещо, което ще направиш до година? Красив въпрос задавате, прекрасно изглеждате, но отговорът ми ще бъде зловещ. Да учите в Хавай. Окей. Това не е толкова скандално, аз ще говоря по-така скандално. Мисля, зависи как се потече бригадата. Добре, би ли споделила на родителите за най-скандалната нощ, която предстои да имате в Америка? Oh, no. Next! Да виж, че съм добър. Те на здраве. Браво! Америка! Да. Добре, кое е най-скандалното нещо, което си правил? Може би пътуването до Лас Вегас. Каква ще е историята от Лас Вегас? Майко да не чуват. Ами, кое моменти с приятели? Добре, има ли история, която никога не би разказал? Не мисля, че има така. Ще пием! Не. Не? Всеки, който пие алкохол, е нещастник. Те и водещите трябва да пият, ай на здраве. Next. Дори знаеш какво. Ай на здраве.